Здравейте, уважаеми зрители на Поглед ТВ. Сега в нашето студио гост е икономиста професор Боян Доранкев. Здравейте, професор Доранкев. Здравейте. Нека да започнем от една тема, която аз често поставя в това студио, тъй като има някакви логически парадокси, които не могат да се обясня в българския медиен свят. Как стана така, че когато телевизиите правят някакъв икономически репортаж, винаги се обръщат към някой или от Института по пазарна икономика, или от някои от други НПО-та, Industry Watch, или не знам си какво, които дават коментар винаги от крайно десни позиции? Как така крайно дясната икономически възгледи превзеха цялото медийно пространство? Няма никаква тайна, естествено. Причините не са една и две, но основната е, че медиите по принцип, големите медии, са под влиянието на едрия капитал. А едрия капитал определя кой да управлява в дадена страна, той финансира, той управлява и разбира се не би допуснал да има медии, които да са извън контрол, медии, които да не са подчинени на десни, които да служат вярно на своя капитал. И по тази причина ние нямаме, така да се каже, с изключение на може би на пръстите на двете ръце и добри журналисти, коментатори, тъй като те не смеят. Те четат новини. Новините обикновено са подадени, даже коментарите обикновено са подадени точно от центровете за едно психовлияние. Нещо, което в света е дълбоко известно още от 1922 година. 100 години ще стане. Уолтър Липман в своята книга «Общественото мнение», един от най-видните американски идеолози и социолози, твърди, че хората трябва да бъдат управлявани, да. Че в повечето случаи те са едно овче стадо и трябва да има водачи, които да водят стадото в определена посок. В случая, водачите на стадото са българските десни тинк-танкове, които си го водят наляво-надясно, обещават му светло бъдеще, изчакай да влезем в НАТО, изчакай да влезем в Европейския съюз, изчакай да се оправи в Европейския съюз. И даже ако не се оправят тия неща на ония свят, всичко е без пари. Само да ви питам, това, което те развиват като тези, може ли да бъде наречено икономическо знание или е просто са някакви политическа идеология, която се опитват да проработят? Ако се върнем към Адам Смит никога не е бил десен. Никога не е бил ориентиран към пазара. Ако се върнем и към другите велики икономисти след Адам Смит, като започнем и преминем даже и преди това, и след това, и Малтус, и Кейнс, и Стиглиц, и Кругман, и българските велики икономисти, някои, които надскачат точно тези имена, които споменах, много пределно ясно е очертано какво означава ляво, какво означава дясно и в какви случаи дясното управлява мисленето. Както в случая в България се управлява, както се вижда, в момента не евреите са ни виновни, в момента са ни виновни бежанците, забележете, че 500 милиона души не могат да се справят с проблема на 1 милион бежанци или имигранти, не могат да интегрират няколко стотин хиляди в Белгия, в Франция, включително и в България, защото ако се разходим из България, ще намерим много такива неща. Но се оказва, че всъщност десницата и нейните медии изпълняват функциите на един сладък биберон за народа, да го успокоят, да го укратят и да му начертаят светло бъдеще, а през останалото време да си печелят паричките. Да, разбира. Тогава може ли да се разходим по част от тезите, които се опитват да ни внушават, тъй като те вече са изведени на такова ниво, едва ли не това са някакви аксиоми, които не подлежат на обсъждане и забелязах, че сред младите хора те са успели да наследят това мислене. Първото от тях е, аз тук питам всеки икономист, толкова ли е зловеща държавата, че е толкова лош стопанин? Защото знаете, държавата е лош стопанин. Във всяко тяхно изказване присъства подобно твърдение. Държавата може да бъде и лош стопанин, но частника понякога е много по-лош стопанин, отколкото държавата. Затова, ако се върнем към антитезата, че държавата е лош стопанин, в някои отношения е вярно. Но огромната разлика между ляво и дясно е в нещо друго. Нека да бъда по-образен, ако позволите, и да си го представя. Разбира се, означава дясно управление на планината Витоша и какво означава ляво управление на планината Витоша и съответно третото, какво означава държавата да управлява планината Витоша. Нещо, което опира до една друга теза, която беше развита съвсем наскоро, че няма ляво, няма дясно. Точно и така. Съответно нещата са прекрасни и всичко върви, цъфти и така нататък. Но представяме си планината Витоша. Ако тя е частна,
И ако доминира частната собственост, това означава всеки, който има пари, има право да се построи в Бояна или по-нагоре разкошни вилички къщички и да си живета. Който няма пари, ще гледа на снимка и ще си снима планината Витоша. Това е дясното мислене. Парцелирайте всичко, който има пари, той е добър човек, той е интелигентен човек, който няма пари, който не печели, той е глупак и не заслужава да има. Точно така, да. Това е дясното управление. Междинното управление е държавата. Държавата, обаче, Карл Маркс отдавна е забелязал едно нещо преди още да има Октомврийската революция, преди 9-то септемврийското въстание, е, че държавата много лесно може да бъде приватизирана и от определени интереси. Затова някои икономисти с основания твърдят, че след 9 септември постепенно се урежда един в общи линии държавен капитализъм. Какво означава държавен капитализъм пак по отношение на планината Витоша? Това означава, че има хубави пътеки, където хората обикновените да се разхождат, но има резиденции за избрани. Да, за това, това е управлението, което не е много по-различно, отколкото частното управление. Ако отидем отвъд там, където ни пращат и Смит, Адам Смит и Карл Маркс, това означава, че планината Витоша е нито частна, нито държавна, а е обществена. Тоест, всеки има правото да се разхожда, но никой няма право да се построи резиденции или да си парцелира, да си огради дадено нещо. Всеки ползва обществените блага. Така както ползваме въздуха. Още не плащаме данък въздух. Слава Богу! Някой от тях би им хрумнал и тази идея. Още една теза, която лично мене много ме ужасява. Чух наскоро десен икономист, който каза, че бедността е страничен за България проблем. Последващо от много други и заради това не трябва да бъде в центъра на политиката. По-важно било след проблема за съдебната реформа. Как се отнасяте към подобно твърдение? Наближава празника на политиците, 1 април, и мисля, че той го казва в контекста точно на 1 април. Доста весело е това нещо. Няма бедни хора в България. Това означава, че той не познава битието на около 500 000 души, които живеят с под 150 лева месечно и на около 2 милиона души, които в момента дооцеляват, доизживяват. Даже наскоро имах разговор с един такъв, който зададе много странен въпрос. Казва, всички се питаме, има ли живот след смъртта, но въпросът е дали има живот преди смъртта в България. Нещо, което е ужасно. Да. Това мислене. Имаме към 2,5 милиона бедни. Имаме също така към 2 милиона, които пропадат в момента. Това, което се говори, че икономиката цъфти, това е статистика. Но обикновеният човек, за него е проблем да си осигури качествена храна на трапезата. Второто, да осигури здравеопазване и образование на своите деца. И третото е да осигури добра култура там, където живее. Всичкото това е атрибут на лявото мислене и ако лявото мислене в България доминира, много добре ще знаят, че обикновеният човек трябва да получи всичко това, за да може да бъде производителен. А как се обяснявате тази теза, която споменахте, няма ляво, няма дясно? Това размиване на политическото пространство в полза ли е на провеждането на политика или просто прикрива нещо? Ако това го беше казал Стиви Уандър, щях да го разбера. Но да си сляп в действителността, това означава, че си изкуствено сляп и че някой ти плаща да си сляп, да лансираш тези, които сам знаеш, че не са верни, много добре знаят, че лъжат като разпрани. Много добре знаят, че има ляво и дясно. Те са в десницата и то богатата десница. Така че разбират още една дреболия, че едва ли някой се връзва на подобни празни кухи приказки. За съжаление, има ляво, има дясно, но за още по-голямо съжаление, трудно е да се оприличи в момента вече кое е чистото ляво и кое е чистото дясно. Много се миксираха, много се взеха да се прегръщат по центъра, имам предвид последните десетилетия, не в момента. И именно тук е голямата загадка на българския преход. Нито дясно, нито ляво, в голяма степен плутокрация, която управлява вече спокойно можем да кажем две десетилетия и олигархия, която плаща, плюс плащане отвън на нашите политици да приемат такива закони, включително и закона за съдебната реформа. Едва ли това е най-големия казус на България, въпреки че корупцията е едно от най-големите гнезда на корупцията е там. Да си назначи съдебен състав, това горе-долу образно означава. Да. По думи, които съм чувал
на места, където не съм виждал кои са ги казвали, на член на съдебния състав е около 200 000 евро да платиш, за да те оправдаят най-накрая. Тази плутокрация или това размиване на лявото и дясно ли е причина за една друга тема, която никога в България не се е повдигнал или поне аз не съм видял да е воден дебат по нея, темата за неравенството, което съществува у нас? Неравенството е болната тема, защото тя се вижда на финала навсякъде. Всеки вижда и всеки добре разбира, че нашето успяло момче, което се дава винаги за пример от олигархията, не е българския Бил Гейтс и няма нищо общо с него. Не е Стив Джобс. Да. А това означава, че има доста подмолни камъни на българската демокрация или обратно казано, че пазарът е смачкал демокрацията. Той е купил демокрацията. Той се е напазарувал. Значи пазара може да влезе в противоречие с демокрацията, защото доскоро ни обясняваха, че двете си вървят ръка за ръка и флирт и така винаги любовта между тях ще бъде вечна. 1993 година получих правата и издадохме в УНСС книгата «Демокрацията и пазарът» на Адам Пшеворски от Харвард. Адам Пшеворски е категоричен, че там, където има демокрация, там е ограничен пазар. Там, където има пазар, той купува демокрацията, което е по-силно. И ако пазара е силен, и ако, както в момента се водят президентските избори в САЩ, или както сега ще започнат в България, да. Ако пазарът е силен и ако капитала, едрия капитал е силен, той се консолидира около определена личност, както в момента около Клинтън, Хилари Клинтън. И съответно, както ще се консолидира в България, няма значение кой е, ще го сложат един богопомазан, който изглежда леко ляв и неопределено десен, който всъщност ще бъде едно чудесно продължение на политиката на президентството и на правителството в момента. Да, така че пазара може да си напазарува демокрацията и още нещо. Какво означава демокрацията? Това е голям въпрос, който левицата трябва да го повдигне. Демокрацията не означава да избереме представители, които след това да направят картел с ДПС. Това беше ужасна стъпка. Това не означава демокрацията без никакви допитвания, без никакво ето така, с икономисти да седнеш на една маса, да вкараш плоския данък и да кажеш това е в името да ви се увеличат доходите, пък след това ще му мислиме. Като повдигнахте темата за плоския данък, няма как да не минем и през нея. Аз щях да ви го задам като въпрос, тъй като сега чуваме, че плоския данък е най-доброто нещо, което България някога е приемала. Има ли доказателства, има ли икономически доказателства за това, че плоския данък е увеличил събираемостта или че България и българската икономика е живнала от него? Много пъти съм го коментирал, включително и в момента, в който беше предложен плоския данък, няма в света страна интелигентна с мъдри ръководители, които достигнат до такъв извод. Но плоския данък е финала. Първото нещо е производството, второто е първичното разпределение, третото е преразпределителните процеси, където е плоския данък и накрая крайното потребление. Това са четири етапа, при което може да звучи много теоретично, при което левицата трябва да тръгне от производството, а не от преразпределението като възлов въпрос. Ако тръгне от преразпределението, рискува даже да въведе един прогресивен данък, след това много рискува да не знае как да управлява производството. А производство, което е извън силите и икономиката на обществото и което е в частни интереси и работи само за едно нещо наречено печалба. Няма нещо, заради което да не се печели в България. Първото е производството. Да. Трябва да се осигури минимум 60-65% държавна собственост, която обаче да отива към обществена. Най-голямата глупост на 90-та година, на прехода, на БКП, основната вина, че не разбра, че държавната собственост трябва да се трансформира в обществена, публична. А тръгна държавната собственост да я приватизира. Разбира се, сигурност имало доста хора, които са желали това нещо и може би все пак трябва една оправдателна присъда да кажем, че отвън беше наложено. Да, и България, ако не беше постъпила така, такава цветна революция щяха да спретна тук. Те се опитаха, почти я направиха. Тук бе протоцветна революция имаше, да кажем, 97-ма. Но първото наистина е производството. Ако ти нямаш производство, ако не е координирано, получаваш този хаос, който е в момента в България и някакви приплампвания, спиране на обществени поръчки или след това казване, че ще печелиме от газта, която поне 15 години трябва да се разработва преди да тръгне, а до тогава не знаеш цените какви ще бъдат на газта.
Не знаеш нищо. Но ако нямаш производство, тогава ти по-натам няма какво да говориш. Второто е обаче разпределението на дохода, допълнителния доход. Той се разпределя на печалба и на работни заплати. Тук левицата има много, много какво да направи и няма какво да чака синдикатите. Какво може да направи левицата? Първото нещо, което е облагане на печалбите. Много по-сериозно облагане на печалбите, да не отиваме към плоския данък на физическите лица. Облагането на печалбите, защото какво означава печалба от търговийка на един единствен човек, примерно ЕООД, което месечно има чиста печалба над 1 милион лева. Един човек. Каква е тази супер търговия, която е направил за България? Какво толкова е продавал? Да. Да не би iPhone да измислил или нещо друго? Не. Очевидно не. И очевидно е, че синдикатите, които отстъпват навсякъде в света, трябва да бъдат заменени от една левица, която да настоява за едно рязко увеличаване на доходите, средните и минималните доходи. Но всеки път, когато някой повдигне тази тема, те казват, това е болшевизъм. Болшевизъм означава демокрация, пък аз да го преведа на български. Демокрацията е завършената форма на болшевизма по дефиниция. Когато 61% решат дадено нещо, това е демокрация. А това всъщност е болшевизъм. Когато болшинството вземе някакво решение. Така че този, който твърди, че това е болшевизъм, той е болшевик по душа, а не по нещо друго. Пак казвам, ако се реши проблема с доходите, но той бих казал, че за дискутиране, може би за дни наред, защото как да повишиш минималните доходи на хора, които не могат да напишат А и Б, които нямат никаква култура и които не знаят от коя страна е мутиката и коя е разликата между мутика и търнакоп. Значи минималните доходи задължително може би трябва да се увеличават по-бавно. Но средните доходи, това е призванието на левицата, трябва да ги го увеличава по много причини. Ако се захване цената на билетчето. Да, тя е актуална тема актуална. В момента, да. Аз съм за това билетчето да отиде минимум на 2 лева. Но при едни минимални заплати, които са 800 лева, това сме го изчислявали, и средни заплати, които отидат към 1600-1800 лева. При това положение вече нещата стоят по друг начин, да. И забележете, тъй като идват много чужденци в България, те не са малко, те са милиони вече всяка година, и по линия на туризма, и по линия на бизнеса, те по същност по този начин те плащат и смукват част от националния доход, тъй като тук нещата са много евтини. А когато почнеш да вдигаш цените, и съответно цената на работната сила, колкото повече увеличаваш доходите на хората, толкова повече те пазаруват твоето производство и от тук има повече богатство в държавата. И когато дигнеш средната работна заплата и когато въведеш, примерно, минимална заплата за виши с 1500 лева, навсякъде, с тотален държавен контрол, на частника не трябва да се вярва и една минута. Да. Не, точно това ще ви дам един пример. Скоро ми попадна, разглеждах на класацията на вестник Капитал за 10-те най-големи или там 15-те най-големи успешни фирми и с ужас виждам, че те повечето от тях се изкарват на загуба под една или друга форма. Лъжат като разпрани. И това пак ще го кажа. Частника гледа какво да крие, да мине в офшорки или да отиде банковата му сметка в Андора, където никой няма да я проверява. И по този начин много неща са, как да го кажа, под въпрос в България. Защото ако Европейския съюз иска да се бори против това явление, той трябва да премахне офшорките. Който работи в България, парите му трябва да бъдат тук, сметките му трябва да бъдат тук и моля да покажем колко е накрая резултат. И ако трябва да обобщим тази първа част от нашия разговор, от всичко, което ми обяснихте, от всичко, което разказахте, можем ли да обобщим, че на практика прехода в България е бил един огромен десен експеримент с доста голям дефицит на лява политика? С две думи казано, това беше крачка назад от държавна собственост, да я превърнеш в частна, без никакви надежди след това да се превърне обратно в държавна и след това в обществена. Това беше жесток експеримент, за разлика от, например, това, което се случи в други страни, много по-добре, с извинения към тези, които биха ни нарекли болшевики, но бих им пожелал да се разходят в един миск, в един Беларус. В Беларус, там, с няколко думи, какво различава Беларус от България, тъй като аз съм виждал снимки от Беларус, те не отговарят на това, което ни говорят за Беларус по принцип.
Бяхме там с колега и по покана на академията към президента Лукашенко и, как да кажа, ние си носихме консерви, копърки, пастет. Знаехме, че отиваме в пълна мизерия. Отидохме там и видяхме една високо развита страна с изключително развита индустрия и с хора, които живеят сравнително много добре, с страна без крадци, буквално, без бандити, без мутри. Така че да. Има така наречените добри практики, те не са само в Берлин. Да, можем да си помечтаем и ние за това. Благодаря ви, ще продължим във втората част.